Излизам пред блока да поиграя с децата, чакат ме. Добре. Нали ще си играете наоколо? Да. Няма да ходиш далеч, искам да те виждам от прозореца. Добре. Добре, хайде, моето голямо, разумно момиче. Спокойна съм само когато мога да я виждам, за да съм сигурна, че е в безопасност. Непрекъснато мисля и търся какво още мога да направя за нея, за да я осигуря щастлив и пълноценен живот. Всеки родител е загрижен за здравето на детето си. Затова е важно да бъдеш информиран. Отдели 10 минути от времето си и научи повече за HPV. Информационна кампания за профилактика на рака на маточната шийка. 10 минути само за теб.